Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлав в нашия канал. Сега ще направим втората ни тема от нашата психологическа рубрика «Луда по тебе». Темата е какъв е профила на идеалния за него или нея партньор, т.е. идеалният човек в представите на вашият любовен интерес, независимо дали вашия любовен интерес е мъж или жена, как си представя партньора до себе си, идеала. Всеки човек, колкото и да се стреми да няма клишета в главата си, винаги има някакъв идеал, нещо, което повече го привлича, нещо, което го така кара да му штракне отвътре и го привлича и визуално, и като характеристика. Така че сега ще видим чрез три избора вашия конкретно намислен човек. Може да си намислите и повече от един. Какъв идеал има в главата си, в представите си, в желанията си за партньора до себе си? Дали ви отговаряте на тези характеристики? И най-интересното е, ако примерно отношенията са още млади и неразвити, дали вие бихте могли да влезете в тази роля, ако нали, се наложи на идеалния партньор? Искам преди да стартираме с ридинга да ви кажа, че долу под психологическите ридинги, като коментирате, може да оставяте ваши идеи и желания за следващи такива теми. Сега този месец септември правим две теми, другия месец пак ще направим примерно 2 до 4 теми максимум. Така че смело оставяте своите желания точно под психологическите видеа. Защото мисля, че ще се открие цяла нова вселена от ридинги, които до момента не сме правили и вярвам, че ще ви бъдат интересни и полезни не само за анализа на вашите хора, които ви интересуват в момента, а като цяло за светогледа на мъжете и жените и техните желания, предпочитания, за които по-рядко сме говорили в канала. Също така, за всеки от вас, който има желание за личен ридинг, може да ми пише. Контактите ми са в описанието на всяко видео. А пък за тези от вас, които искат да се научат да разчитат енергията, да се запознаят по-добре с картите, могат да се включат в интуитивното обучение, което стартира на 1 октомври. Има готов пилотен, безплатен епизод. Мога да го предоставя при желание и запитване на всеки, който има интерес. Така че и за това ми пишете. Контактите са същите като за личен ридинг. Сега днес съм подготвила отново три карти. Фокусирате се само в картинката, която ви резонира за дадения човек, за който си мислите. Първата ни картинка е тази. Втората ни картинка. И третата ни картинка. Гледате визиите и си избирате едно, две или три. Така. Сега започваме с избор номер едно. Търсики отговор на въпросът какъв е профилът на идеалния за него или нея партньор? Какъв е профилът? Идеалът. Така, това, което виждаме за идеалът на този човек, за профилът на неговия партньор е, че е много важно да има разбирателство в отношенията между двамата партньори. Човек, с който буквално да си другари във всяко едно отношение, да си помагат, да си дават съвети, да си говорят. Тук комуникацията е много важна. Човек с стабилни емоции да бъде. Някой с който да имат общи финансови цели, интереси, стремежи. Определено бих казала, че е човек, който харесва балансираните отношения. Тоест,
да има консенсус, да има разбирателство, да няма някой, който да командва във връзката или някой, който да е доминант над другия, а да бъде наистина всичко в някаква хармонизация. Равно вземане, равно даване, усещане за търсене на някакъв център в мненията на партньорите, търсене на това решение, което би удовлетворило и двете страни. Това е човек, който така бих казала, че е семейно ориентиран, човек, който иска да има семейство, който иска да има дом. Ако вече има дом и семейство, иска да поддържа хармонията в тях чрез един баланс в отношенията, т.е. ако вече вие двамата сте си в дом и семейство. Но виждаме, че е човек, който е семейно ориентиран. Иска му се на този етап от живота си да, ако до момента няма семейство, вече си търси партньор, с който да изгради такова. Тоест той е готов за тази фаза, готов е да влезне в приключение, да бъде в партньорство, да има деца, да има дом. Достатъчно смело е. Виждаме, че този човек е имал труден живот и доста се е борил, за да постигне целите си, идеалите си. И това, което сега се вижда, че е готов за следваща фаза, вече в партньорство. Иска му се да си споделя всичко, да си говори за всичко, което... Така, нали знаете, някакъв човек може да има тежък ден и примерно иска като се прибере да има с кой да си сподели, с кой да си поговори, с кой да бъде другарче, партньор в живота. Така че този човек е семейно ориентиран, ориентиран към балансирани отношения и за него профила на идеалния партньор всъщност е някой, който ще му дава това усещане за дом, за спокойствие, за баланс, за някакъв вид утеха в труден момент или... Така, авантюризъм в някой друг момент. Човек, който е определено готов да даде толкова, колкото и получава и да получи толкова, колкото заслужава. Някак си има някаква справедливост в него. Между другото, този човек може да е зодия Везни, защото наистина търси всичко да му е баланс или пък да е някакъв вид човек, който смята, че толкова, всеки заслужава толкова, колкото дава. И не повече, и не по-малко. Нека да подчертая тук с още две карти, само за да видим малко повече. Какъв е профила на идеалния за него или не партньор? Така, това, което виждаме е идеалният за него партньор е някой, който не е стиснат. Тоест не е стиснат нито във варианта да дава чувства, емоции, нито във варианта да, примерно, да държи парите си за себе си и да крие нещо, да има тайни, да е такъв резервиран. Идеалният за него партньор е, който говори, комуникира, изказва се. Идеалният за него партньор е също човек, който има самочувствие, има си професия, има си своите ценности и качества. И забележете човек, който вече, това е 9, това е 10. Готов е от 9 да премине към 10, т.е. от това да е самостоятелна завършена личност към това да създаде семейство и да се гради в партньорство. Т.е. при всички положения вие ще впечатлите този човек, ако сте открити, комуникативни, балансирани, спокойни, справедливи и завършени като личности. Това е много важно, защото този човек очевидно и той е минал през много така труден живот, трудни емоции и е надградил. И иска също такъв достоен партньор до него да застане с самочувствие, себеоценка, харизма, изучил се, образован и с добра работа, професия. Да отворен към всичко. Това е идеалът на човекът, за който сте си намислили за избор номер 1. Между другото, сега аз така съм се вглобил в енергията, че чувам, че вънка има някакви ремонтни дейности и извиняйте, ако го чувате, но мен не ми пречи днес, не знам защо. В принцип ме дразнят тия звуци, но така съм си в енергията и съм се фокусирала. Така, да видим сега за избор номер 2. За хората, които сте поставили под избор номер 2, какъв е профила на идеалния за него или нея партньор? Какъв е профилът на идеалния за него или нея партньор за избор номер 2?
дупка направо, не знам как да започна тази енергия. Много е фрапираща. Значи, идеалният профил на партньора за този човек е изключителна сексуална енергия трябва да има. Значи има дявола и кралицата на жезлите. Трябва да е жена или мъж, които много обичат секса, много обичат насладата, предизвикателството, изкушението. Рискови така действия, хора, които предприемат рискови действия, хора, които са освободени от задръжки. Буквално, ако е мъж, този, който сте си намислили, иска вие да сте нещо като секс-терминатор, така колкото и грубо да звучи. Жената е изкусителка, любовница, която да му задоволява всички желания. Много разкрепостена жена. Това, което виждаме, е, че определено този човек не обича драмата, не обича някой, който да му драматизира, да се срамува, да се страхува, да има задръжки, да има някакъв вид особена така морална система относно специално секса. Този човек дори бих казала, че е някакъв вид една идея по-извратен в секса, така мога да го нарека. Човек, който харесва нестандартен секс, човек, който много е привлечен от така страстите, от плътта. И това се излиза малко при него като патология, в смисъл, че това му е много важно. Много му е важно партньора да е разкрепостен, да обича секса, да обича нестандартния секс, да го привлича, да го изкушава, да го кара да се чувства вечно възбуден едва ли не. Защото ако все едно не му се изпълняват този вид желания, то е много склонен бързо и лесно да приключи и да премине нататък. Сега, тук това, което го виждам, честно казано, не е някакво здравословно партньорство, което може да имате с такъв тип човек, ако вие не сте със същите желания като него, защото тук това, което забелязваме, че, например, да речем, мъжът е супер скрепостен, харесва много секса и така нататък. Жената, да речем, е доброто момиче, което иска романтика, прегръдки, целувки, пък мъжът иска, примерно, съвсем други неща. И тогава жената започва да се измъчва, нали? Сега, ама той иска това, пък мен това ме е срам или това ми е неудобно, пък аз искам нещо съвсем друго. И се получава едно съвсем пропаст се получава несъответствие между желанията на жената и желанията на мъжа. А когато в сексуален план желанията на жената и желанията на мъжа са толкова в двете крайности, тогава вече говорим за изтезание, за токсичност на отношенията, за наистина нещо, което по-скоро може да се изроди в агония. Така че това, което виждаме за вашия човек тук, който сте си намислили за избор номер 2, е човек, който определено, ако не отговаряте на неговата сексуална ценност на система, няма какво да правите с него. Какъв е профилът на идеалния за него или нея партньор? Нека малко да видим още за избор номер 2. Да видим. Така, това, което виждаме, че този човек като цяло иска някой, който наистина да седи и да го чака. Това е човека, който иска да определя правилата, иска да бъде по неговия начин, иска да бъде изчакван той, когато даде знак, за каквото даде знак. И много важно, човек, който най-вероятно ще ви кара доста често да се чувствате самотни, защото обича собствената си свобода и да се оттегля тогава, когато пожелая вие да седите и да го чакате. С една дума, не е озрял за хубаво партньорство този човек. Може и да не озре с тези тук интереси, които има към секса и така нататък. Ако вие не намирате своята ценностна система сходна с тази, бих казала, че тази връзка наистина няма да ви повлияе добре. Така че тук профил на идеалния партньор е някой, който общо взето да следва импулса на този човек. Когато той каже каквото той каже, когато той се върне, когато той се тръгне, всичко това да бъде одобрено. И не смятам, че има почва за здравословна връзка и отношения. Нека да видим с още една карта.
Да, ето, страстта и секса тук са не движеща сила, ами начин на живот и начин на възприемане на света. За този човек всичко се върти около секса, всичко се върти около преживяванията в тази насока, което пък, ако говорите с някой психолог, най-вероятно ще ви каже, че чрез секса е компенсиране някакви други липси. Така че не мога нищо хубаво да кажа за този партньор. Има си своите, дори и вие да обичате секса, дори на вас да ви харесва нещо по-нестандартно, този човек няма какво повече да даде. Това е истината. Това е енергията за избор номер 2. И да видим сега и енергията за всички, които си избраха избор номер 3. Какъв е профила на идеалния за него или нея партньор? За избор номер 3. Това, което виждаме е идеалният партньор за избор номер 3, е някой, който е балансиран като справедлив човек, човек с някакъв вид кауза, успехи в живота, някой, който е така пламенен, има идеи, има интереси, харесва му да постига така постижения. Също така, подходящия за него партньор е някой, който няма травми от миналото или някой, който страда за нещо. Със сигурност подходящия партньор е някой, който не прави драма, не е прекалено емоционален, не е прекалено такъв ревлив или нещо от този порядък, който да изживява нещата тежко. Подходящия за него партньор е победителят. Човекът, който винаги се стреми към нови успехи, човекът, който има винаги идеи, така радва се на живота, радва се на следващия си ход, обича така да изпъква, има его, има страст. Страстен човек, но във всяко отношение. Страстен в идеята за постиженията в живота, страстен в работата, страстен в секса, във всичко. Просто човек, който е победител, който винаги търси най-доброто за себе си. И който е много разбран в отношенията, т.е. пак търси консенсус и подобно на избор номер 1, ако сте го слушали, търси консенсус, търси разбирателство, харесва му да има контакт, комуникация, така средно положение между мненията на него и неговия партньор. Някой, който наистина знае какво иска и се стреми към това, което иска. Победител, силен човек, горд човек. Със сигурност не харесва някой, който е драматичен, ревлив, прави от мухата слон, слаб и такъв не е улегнал в чувствата и емоциите си. Иска силен характер този човек, независимо дали вие сте мъж или жена, или той е мъж или жена, няма значение. Тук се търси силата, харизмата, успеха, вдъхновението. Нека да подчертаем да видим. Да, това, което виждаме определено, този човек не толерира драмата по какъвто и да било начин. Било ревност, било някакво оплакване, било някакъв вид травми от миналото. Просто който е в такъв тип енергия на жертвата, бива игнориран. Това, което виждаме е, че този човек е много спокоен, много балансиран, обича грижата, спокойствието, грижи се самия той за семейството си и това очаква, или за партньорството си. Много държи наистина на, дори да сте жена, държи да сте мъжко момиче, т.е. да умеете да се справяте в ситуации, да успявате да се справите с каквото и да така имате по пътя, независимо във връзката като проблем или в работата си, в живота, човек, който намира решения в баланс и хармония.
това много уважава, за него това е много ценно. А ако да речем, вие сте мъж и това е жена, тя иска мъжът до нея да бъде финансово стабилен, да бъде амбициозен, да бъде човек, който никога не си седи да си губи времето, човек, който води напред връзката, семейството и някой, на който наистина да се разчита. Мъж с жар. Ако вие сте съответно жена, това е мъж, който най-вероятно поддържа същите качества, но той иска такава жена до себе си, с която взаимно да се мотивират, взаимно да се подкрепят, взаимно да вървят напред. Мрази ревност, мрази драма, мрази мекушавост и такъв тип емоции, които дисбалансират полето на двамата партньори в отношенията. Така че човек, който търси успешен човек във всяко едно отношение, стабилен и така готов за да посрещне проблемите в живота с идеята аз и с това ще се справя. Това е идеалният профил на идеалният партньор за избор номер 3. Благодаря ви, скъпи мои, че бяхме заедно. Ако желаете, както казах в началото на видеото, теми, които да бъдат разработени в канала от рубриката Луда по тебе, заповядайте, пишете, ще ги реализирам. За мен също са интересни и така едно ново поле за поглед върху енергията. А знаете, че аз не обичам рутината и колкото по-ново, различно и разчупено е нещо, толкова повече и аз се ентусиазирам да го правя. Благодаря ви, че бяхме заедно. Абонирайте се за канала, ако още не сте. Натиснете и камбанката, за да получавате нотификации, когато има ново видео. И до скоро! Blessed love!